Пътуването до Англия беше много хубаво, интересно. В самолета беше малко, в началото страхувах, но после се запознах с стюардесите и имаше едно момче стюард и такава компания хубава си направихме, че това пътуване няма да го забравя никога в живота си. Беше много хубаво. Я кажи ми, облаче бяло. Обичам от малка да се занимавам с такова готварство, с сладкарство и най-приятната ми работа днеска мога цял ден да готвя. Чувствам се, че съм направила нещо хубаво, което ще го харесат децата ми. Аз най-вече за тях си готвя и си правя. И после се наслаждавам, когато го ядат с вкус. Ами, когато бях малка, на 12-13 години, понеже бяхме останали сираци, и аз помагах на майка ми. Помагах и като готвех, месех питки, тя ходеше на работа и вечер като дойде изморена и беше и готово всичко. И покрай тази работа аз се научих да правя много по-големи неща в готвенето. На мен най-любимото ми е пържола. Зели с месо се прави, като взимаш свинското месо и го изпържваш напред и после слагаш зеленцето, обръщаш го така 2-3 пъти и го доливаш с водичка, слагаш му капака и го оставаш да... Ако зелето е пресно зеле, нали, го смачкваш и тогава го слагаш в тенджерата и го почваш да го вариш. И то като умекни, тогава вече му слагаш домати и подправките му. За мекиците ми трябва брашно. Съд за месени и слагаш там сол, на лъжичка захар, на лъжичка олио, маята и замесваш тесто. И тогава правиш мекиците. Слагаш тигана и оливото да се запече и почваш да пържиш мекиците. На обикновените мекици може да ги ядеш с мармалад, с мед, с сирене. Докато готвя, внимавам си там да не сгреша, но аз понеже съм обиграна много и знам всичко, кога трябва да сложа. Има 60 години готвени съм готвила. Готвила съм по сватби, кръщенията, по такива приеми, рождени дни големи, новообрански. Ходила съм в Съветския съюз едно време и съм седяла 20 дена. Те са слаби в кулинарията, руснаците. Не ми направи впечатление нищо там. Само 2 вечери, когато отдихме на празненства, ядохме българска кухня. От българската кухня по-хубава смятам, че няма. Харесва ми кашкавалите. Месото им е чисто, пилешкото също е хубаво. Не, аз от моите не ги заменям с английските манджи. Българските са много добри. България ще ми липсва винаги. Там съм се родила, там съм израснала, там съм си гледала децата и ми липсва много. Да се върна
да прегърна.